Оценявам първите 30 години от пътя на Аякс като много успешни. Години, които бяха тест за нашата компания, дали може да продължим напред. Тестът беше успешен. Човек не си избира партньорите много често. Той ги среща, намират общи идеи, цели и продължават. Нашето партньорство започна горе-долу преди 30 години и от тогава до ден днешен сме непрекъснато вървим заедно. Аякс се отличават от останалите компании. Точност, приятелство, коректност. Добро партньорство и успешна работа. И винаги изпълняване на обещанията, които се дават. I chose Ajax because they are very professional and very serious. Ajax е една сигурност за хора, които са се захванали да правят бизнес в България. Това е една от малкото фирми в България, която е успяла да постигне грандиозен резултат въпреки всичко. По-коректни партньори от тях няма. Най-силната ми мотивация да се справя с предизвикателствата, това е екипа. Почти от самото начало съм в Аякс. Много неща са се променили. Всичко е градивно, всичко е възход и се надявам да става все по-хубаво. За мен компания Аякс е моя живот. Това е целият ми професионален път. Това е една от най-успешните фирми в България и трябва всички да се поклоним пред хората, които се трудят ежедневно, за да имаме ние нещо на трапезата. Така че браво на Аякс, бъдете живи и здрави, успех ви желаем, напред и все напред. Пожелавам им да съхранят и в бъдещ план това, което до сега са го постигнали с още по-големи темпове за напред, да се развиват. Да продължават да бъдат толкова отличителни и да бъдат толкова неповторими на пазара. 30 годишната искам да ви пожелая да се видим успешно пак на 60-та годишна. Смятам, че за мен е постижимо. За следващите 30 години си пожелавам просперитет, здраве и късмет, защото успеха е пресечната точка между късмета и подготовката.